В даден момент започваш да забелязваш нещо странно. Поглеждаш часовника 11:11. После отново 22:22. Някакво число се появява навсякъде около теб и си казваш: случайно ли е? Може би в началото изглежда така. Но когато започне да се повтаря отново и отново, вече не можеш да го игнорираш. И точно тук започва объркването. Много хора търсят конкретни значения за всяко число. Опитват се да намерят точен превод. Но истината е малко по-различна. Числата и символите не са универсален код с едно значение. Те са сигнал. Сигнал, че в този момент има нещо, на което се струва да обърнеш внимание. Не самото число е важно. Важно е състоянието, в което си, когато го виждаш. Какво си мислеше? Какво усещаше? Какъв въпрос беше в ума ти? Защото точно там е посланието. Повтарящите се знаци не идват, за да ти кажат нещо отвън. Те те връщат към нещо вътре в теб. Те са като маркер в реалността. Момент, в който вниманието ти се събужда. И ако се върнем към това, за което говорихме досега, синхроничностите са начина, по който живота ти показва връзки. Практиките ти помагат да създадеш тишина. Интуицията ти дава посока, а знаците, те са потвърждение, като тихо да по пътя. Но има нещо важно, което много хора пропускат. Ако започнеш да търсиш знаци навсякъде, ще се загубиш. Ще започнеш да се вкопчваш в тях, ще се объркаш, защото целта не е да зависиш от знаците. Целта е да се върнеш към себе си. Знаците са само насочване, не решение. Те не са там, за да мислят вместо теб, а да ти помогнат да се свържеш със собственото си усещане. И когато го разбереш, спираш да се питаш какво означава това число и започваш да се питаш какво усещам в този момент. И точно там идва истинския отговор. С времето започваш да забелязваш нещо още по-финно, че знаците се появяват най-често, когато си в състояние на внимание. Когато си по-присъстващ, по-свързан и изчезват, когато се изгубиш в шум, страх или напрежение. Не защото ги няма, а защото не ги виждаш. И тогава разбираш, че това не е система от тайни кодове. Това е процес на осъзнаване. И ти си част от него. Но какво се случва, когато знаците не те водят напред, а те спират? Когато нещата не се получават, когато има забавяне, блокаж или объркване, дали това е грешка или също е послание? В следващото видео ще говорим точно за това. Защо понякога Вселената те спира? Ако това, което чу днес, резонира с теб и усещаш, че искаш да вървим заедно по този път на осъзнаване и вътрешен баланс,
Можеш да се абонираш за канала Свещена енергия, чакри и баланс. Тук говорим за енергията, която не се вижда, но се усеща и променя начина, по който живееш себе си и света.